Здравейте, вие сте с предаването директно по телевизия България On Air. Може да ни слушате и на честотите на радио България On Air в цялата страна. Предлагам ви първо да видите кои са акцентите, по които ще дебатираме следващите 40 минути в този последен работен ден от седмицата. След бруталните сцени на агресия по време на протеста срещу ръководството на Българския футболен съюз, разказ от първо лице. Пред България On Air момче твърди, че е жертва на полицейски произвол. За смените по върховете на МВР, основателни ли бяха действията на органите на реда и как се неутрализират провокатори? Анализ на експерта по сигурност Мариан Събев. И още, за втори път гласуването на втория вод на недоверие срещу кабинета Денков Габриел беше отложено. Този път за сряда. За политическите игри и условията между партньорите в сглобката. Коментар на политолога Милен Желев. Равносметката от снощи, десетки ранени, щети за стотици хиляди и освободени хора по върха на държавата. Така изглежда София 24 часа след погрома. Превишили полицията правата си, ползвали повече от нужната сила или можеше да стане по-страшно, ако органите на реда не бяха се намесили. Така започваме разговора с Мариан Събев от Центъра за изследване на демокрацията. Здравейте и добре дошъл. Добре вечер. Какво видяхте снощи вие? Видях един особено назряло обществено напрежение, което ескалира в неоправдано насилие. Кой е прав от това, което чухте днес? Няма прави. Всеки е грешен по-своему и има своите аргументи, голяма част, които са валидни. Трябва да отбележим, че все още емоциите са много високи. Нажежена е обстановката емоционално, не разполагаме с достатъчно обективни данни и сведения все още, за да преценим кой прав, кой крив. Това обаче, което видяхме на терен и което е категоричен факт, е, че един мирен протест прерасна в нападение срещу българската полиция, на която нападението отговориха. Въпросът е, можеше ли да мине този протест с по-малко охрана и по-меки действия от страна на полицията, за да няма обвинения днес, че имало превишаване на права? Категорично с по-малко охрана нямаше как да се случи. Аз не смятам по никакъв начин, не подкрепям тезата, че ситуацията беше подценена от страна на ръководството изпълнителния състав на МВР. Напротив, както видяхме, имаше необходима подготовка и тя беше надлежно необходима, категорично. Доколко обаче една от тезите, която се прокрадна, че полицаи без отличителни знаци са превишили правата си, не искам да използвам по-сериозни думи. Възможно ли е това да се е случило и според вас това често виждано явление или по такива масови мероприятия? Това, за което говорите вие, сега се различава от това, което сме имали като данни за сваляне на униформи на място, преминаване от зали в редисти и така нататък. Сега се чуват малко по-различни сведения. Обаче, дори в видеята, с които така разполагаме в момента от социалните мрежи и така нататък, не се забелязва, не са разпознати тези елементи, да ги наречем. Когато има някаква по-категорична информация, тогава мога евентуално да дам мнение. Но като разгръщане на силите и средствата за реакция, вярвам, че МВР беше преценило добре ситуацията, предвид и това, което беше предварително известно като информация, което като ангажимент от страна на организаторите, както групово, така и индивидуално от отделните така основни футболни запалянковци. Подценили някой ситуацията?
Не, не мисля, че ситуацията беше подценена. Може би имаше информация, която не беше ясна за организаторите. Аз вярвам, че полза от това, което се случи, няма никой. Всъщност не разполагаме с поле на конфликт. Нямаше протест и контрапротест. Вярвам категорично, че това, което се случи снощи, беше едно обединение на цялата нация. В изключение на някои човека в страната, наистина тук страната е една. Съпротивлението, всъщност, което се случи, беше открита провокация, целенасочена на, доколкото разбирам, малка група от хора, които са запалянковци на на отбор, който формално не беше представен в протеста. Сега, защо са решили да се включат и то по този начин, провокирайки нарушение на обществения ред и изобщо нарушавайки поети ангажимент от страна на организаторите, предстои да се установи. Вярвам, привърженици на кой отбор визирате? Не желая да го обвиняваме, да коментирам някой, но знаем кои бяха там, може да се види кои не бяха. Виждаме сега, докато говорим, кадрите и с водните оръдия, две от които снощи МВР използва. Това също беше наречено като безпрецедентна мярка, която много отдавна не сме виждали. Трябваше ли да се стига до това? От това, което видях, след предупрежденията, в следствие на използването на запалителни средства, на всякакви подръчни материали от рода на павета, камъни и знаци, мисля, че беше наложително, да. Водните оръдия са превантивна мярка. Въпросът е обаче, след като има контролно-пропускателни пунктове и полицията проверява, как на този протест се оказват хора, които имат в себе си запалителни течности, части за коктейли Молотов и всичко това, което чухме, че е намерено в тях. Проверките ли не са достатъчно добри или какво? Това е друго недоразумение. Трябва да обърнем внимание на разрешителното всъщност, което беше издадено от Столична община. Дирекция сигурност беше съгласувано пространството, което е непосредствено пред между спортното министерство и националния стадион, т.е. там малкият сегмент от улица Гурко, Баба Яга, така е известно. Хората, които обаче сблъсъци се случиха на друго място. На друго място, да, точно така. Контролните пунктове бяха предварително разположени да охраняват мястото на провеждане. Най-вероятно е имало преминаване на групи фенове от различни от предварително обявените позиции. Доколкото успях да видя, тъй като аз живея в квартала, но по времето на случващото се бях все още в офиса, впоследствие минах оттам, гледах и щетите, гледах и после видеа. Доколкото разбирам, наистина е имало преминаване през нерегламентирани места. МВР очевидно са се изместили, имало разместване на силите на средствата, реагирано е там. Задачата по охрана на футболното мероприятие е изпълнена. Там не са били допуснати, в крайна сметка, преминаване. Сцената на десетки ранени, както започнахме този разговор, много хиляди левове. Да. Като говорим за ранени, сега ви предлагам да видим разказ на един от потърпевшите при снощните ексцесии, който твърди, че е бит без причина от петима полицаи, докато е на земята. Ексклузивният разказ пред колегата Калина Донкова, след това и отговора на вътрешния министър Калин Стоянов за действията на органите на реда. Аз бях точно в парка до паметника и така по-встрани, за да гледам как се стоят нещата. Се виждаше всичко от там, където бяхме. От наша страна, не мога да отрича, беше си като на протест, викахме си, имаше си викане на оставка, псовни и всякакви такива неща, което е нормално, нали, за един протест. Но от наша страна, поне нашата компания, която бяхме там, нямаше нито една хвърлена бомба от нас, нямаше хвърлен камък или каквото там го дават по
другите новини. Бяхме си от спокойните, така да кажа. Общо взето, проблема всъщност, който се появи, беше след щурма на полицията. Според мен полицаите бяха изцяло подготвени за това, че ще има бомби, димки, както на всеки един матч, факли и така нататък. Цялата ситуация ескалира реално след техния щурм. Тогава провокираха феновете да се случат и тези неща от сорта на запалените коли и така нататък. Знаеха според мен и от БФС, че така ще се случи, понеже контрола на един протест навън, извън стадиона би бил много по-труден, отколкото ако бяхме вътре. Жими, как изглеждаше този, както го наричаш ти, штурм на полицията, за да се стигне до всичко това? След бомбите започнаха с водното уръдие. Предупредиха, започнаха с водното уръдие, започнаха лека-полека да оттласкват, нали, по булеварда хората. И може би минутка-две след това пуснаха и преградите и тръгнаха полицаите към протестиращите. Тръгнаха, сякаш по радиостанцията им бяха казали, тези са убийци, престъпници, убийте ги. Само където ни извадиха пистолети. Какво стана с теб? Ти пострада, а твой приятел също пострада. Гледах как, нали, полицаите разпръскват, нали, протестиращите по булеварда. Бяха встани в парка, там беше доста по-спокойно, но докато то стана за секунди, докато се завъртя, просто видях един полицай, който тичаше към мен. Беше така с дигнат член, видях, че е по-възрастен човек, така предупреди ме, легни на земята и вдигни ръце, за не те пребия. Легнах и вдигнах, нали, едва ли не, бях обезвреден, нямаше нищо не правих. Легнах на земята, той ме подмина и малко след него, може би секунда след това, дигнах главата и видях петима, пак с дигнати шлемове, млади момчета, комплексари привидно, които прибиха един легнал човек с дигнати ръце на земята. Беше като на сцена от филм. Пет човека бият един легнал на земята без някаква причина. Ти каза ли нещо? Опита ли да се защитиш? Те какво ти казаха въобще? Как се разви ситуацията така, че ти да си с нараняване? Лежах на земята, нищо не правя, само кръщях, нищо не правя, с дигнати ръце, нали, те след това почнаха да ме бият и да, нали, да псуват и да обиждат. Точно все едно съм някакъв престъпник, убиец и така. Нали. Пак казвам, само дето не ни гръмнаха там. Така беше отношението с нас. Какви са ти нараняванията? Как пострада? С палки и ритници ме биха. Имам, понеже се свих на лявата страна, се свих, цялата ми дясна, всичко е синьо. С нощи цяла нож в болницата ме шиха главата. Имам спукана ми е главата и синени по цялата дясна част на тялото. Тотален полицейски произвол. Има протести в всички страни. В Париж може да виждат там как протестират хората. Полицаите обезвреждат протестиращите. Тук обезвредени хора бяха бити като животни. Ако Министерството на вътрешните работи вчера по никакъв начин не беше противодействало реципрочно, потвърждавам, реципрочно на това, което се изсипа срещу тях, може би днес въпросите щяха да бъдат, защо МВР не направи нищо. За това именно се учудвам на искането за моята оставка. Защо? Защото хиляди служители на Министерството на вътрешните работи си свършиха работата. Ако аз подам оставка, това означава да ги предам. Все още не мога да си обясня това уволнение. Както ви казах, политическото ръководство по закон няма право да извършва оперативното ръководство на терен между службите. Това каза и господин министъра, че сме взели бързи и адекватни мерки да установиме служителите, които са си превишили правата и да вземем дисциплинарни мерки и ако се наложи да сигнализираме прокуратурата за техните действия и да си понесат личната вина. Чухме позициите на двете страни в конфликта. Какво мислите, господин Събев? Кой е прав? Но пак не мога да преценя, не мога да ви кажа кой е прав, то няма прави. В случая с момчето, което разказа за боя,
Коментара ми е, че да, имаме много голям проблем с личния състав. Той е разпознат от много време и предишни процеси. Нали? Това не е новост, за съжаление. Изглежда, че на ниво обучение, подготовка на личния състав има неща, които много трябва да се разглеждат и да се подобряват. Но отново, точно тогава, когато той разказваше всъщност за ситуацията, излиза на лице по-съществен проблем. Той е обществен, той не е политически. Той е за отношението на гражданите към институциите и разбирането на гражданите относно техните права и лимитите на тези права и техните задължения. При такава ситуация, бидейки човек, който изразява категорично, ясно и откровено гражданската си позиция, както доколкото законът му позволява, аз бих се оттеглил и не бих съпричаствал в тази ескалация, хвърляне на бомби, запалителни средства и така нататък. А какво мислите за думите на министъра? Министърът е прав. На оперативно и на тактическо ниво това, което се случи, е абсолютно по устав и съгласно учебника. И тук има много хора в политическия спектър и академичен състав на академията, които няма как да го отрекат. Най-вероятно ще има съществени резултати от дисциплинарните производства, които са започнати. Казах, проблема е наличен, той е известен за всички и ще се работи там доста силно, за да се предотвратяват такива неща. Но като общество ние трябва да узреем за това как да изразяваме ясно, категорично и отговорно позицията си на граждани. Вярвам, че в случаят нямаше място изобщо за конфликт. Всички са на една позиция и МВР изпълни това, което трябваше. То беше да защити граждански ред. Добре, да видим как ще продължи всичко това и какво ще покажат проверките на всички по веригата, в това число и в футболния съюз. Благодаря ви за участието. Благодаря. Връщаме се в студиото само след минути. Реклама сега.